Добре, нека да започваме. Благодаря на всички, които отделяте от времето си да присъствате. За нас една от любимите ни ежегодни теми, разбира се, най-новата версия или последната версия на Solid Edge. И тази година също сме подготвили така, според нас, най-интересните неща, които да засегнем, да разкажем. Право мисля да се насоча към презентацията. Междувременно, ако имате въпроси, може в чата да ги пишете. Аз ще се старая към края вече, като стигнем, да отговоря доколкото е възможно на тях. Това е съдържанието, през което ще преминем днес през темата за новата версия на Solid Edge. Може да ги видите в различните раздели, които сме подготвили. Само един момент и продължаваме. Окей. Започваме с моделиране на изделия или part modeling, така наречения. И ще карам малко, умишлено съм подредил презентацията на обратно този път, за да е малко по-различно. Той ще започна с визуализиране на някои от промените в ето това видео и после съответно ще разкажа за тях по-подробно, за всяка една по-отделно. Умишлено така съм ги подредил нещата тази година. Първото подобрение, първото нововведение, което искам да покажем е в проектирането на изделия от листов материал и команда, която е за разполагането на надписи, команда Edge, която е част от командите за... Секунда, че се присъединяват хора в последния момент. Част от командите за дизайн на изделия от листов материал. Това, което се променя, команда Edge е нещо като гравиране, нещо като деформиране на изделия от листов материал с цел направа на надписи, е, че вече може да се разполага, да се прави дизайн на надписи, които да преминават през радиусно огъване или различни огънати повърхности, като съответно този надпис остава асоциативен към тези повърхности и ако в последствие те се променят, например ето в случая радиуса на огъване или пък градуса, на който е направена самата огъвка, надписът си остава асоциативен, съответно се променя. Другата команда, другото ново въведение, което ще видим е при команда Multi-Edge Flange, отново при дизайна на изделия от листов материал. Подобрена е възможността за подрязване на пресичащи се повърхности, което значително ускорява процеса на дизайн и го улеснява. В този случай дори улеснението е доста значително. Ще го разгледаме по-детайлно след малко, както споменах, ще минем през повечето команди по-отделно. Ето къде разположихме този нашия надпис. Следващото нещо, което е интересно и доста също така оптимизира процеса на дизайн, е добавянето на възможност за създаване на тънкостенни компоненти при команди като Extrude и Revolve. Тоест, какво имам предвид? Команди за добавяне на материал като Extrude, Revolve и други такива команди за добавяне на материал, после ще ги разгледаме всичките. Има възможност като стъпка от командата, виждате в диалоговия прозорец най-отдолу Thin Wall, се добавя възможност за създаване или дизайн на тънкостенни компоненти или пък кухини, така да ги наречем. Т.е. в този случай тези 4 цилиндъра, които са на демонстрацията. Това все още сме в самата команда Extrude и ние имаме възможност да създадем тези тънкостенни компоненти, като това ни дава възможност или всъщност намаля отново броя кликове, ако искате. Това е така оптимизация на конструирането. Така че команда Thin Wall бива добавена към командите Extrude, командата Revolve и още няколко команди, които са за създаване на солиден материал. Друга команда, която отново е насочена към изделия за проектиране на изделия от листов материал. Тя е част от Assembly командите, обединява две команди, Tap and Slot се казва командата, типични геометрии създава, които са често срещани при тези изделия, като създават, така да го кажем на жаргон, зъбчета и съответно изрязва в
другото изделие, съответните канали, в които те да влезнат. Работи на принципа на създава повторяема геометрия през определено разстояние и вие можете да задавате тези разстояния и да ги контролирате, като после може да се връщате и да ги коригирате. Съответно, това коригира и другия компонент, който е отговорен за каналчета, в които влизате. Общо взето, това са първите 3-4 неща. Разбира се, доста повече ще засегнем през нашата презентация, които исках да започна с видео и сега ще преминем едно по едно да разгледаме за какво по-в детайли става дума при всяко едно от тях. Команда Tap и Slot е функционалност, която последно разгледахме в нашето видео. Виждате, тук е изобразено доста добре се вижда. Тап се създават, нека включа нещо, с което да мога да посочвам. Тапс се създават като, както ги нарекох, зъбчета върху едното изделие и в същата команда съответно се създават слотове. Тази функционалност е напълно нова и ги създава тези два типа геометрии наведнъж. Основните компоненти са зъбчетата или стърчащата част, а те задвижват слотовете. И двата типа геометрии винаги се коригират едновременно, ако се връщате да правите корекция. Работи, както споменах, с патърн функционалност еднопосочна, но това вече е смисъл, ако повече проявявате интерес какъв е принципа на работа на командата. Според мен е по-важен е резултатът от тази команда и разбира се възможността, че ви спестява така доста работа. Ако погледнете ето тези изделия, които са тук, например, на картинката, ако не се правят с една команда, би отнело така повече време да се изработят. И примерно видео на тази команда още веднъж, как тя може да работи по продължение на ръба, който селектирате, както се вижда ето сега на зеленото изделие, както ще се види и на следващия пример, че може да бъдат насочени перпендикулярно. Това, което се вижда от диалоговия прозорец, са различните настройки, които може да прилагате, докато го попълвате и как те влияят при създаването на тези геометрии. Разстоянията, гап между тях, между самите зъбчета, какви да бъдат разстоянията и накрая колко да бъдат, така да се каже, екструднати. Това е по продължение на ръба. Перпендикулярно, сега ще направим от другата страна, където се свързват изделията, като може да се работи с селекция на ръбове и на лица. Командата е така улеснение в ежедневната работа на дизайнерите, които работят с изделия от листов материал. И тя се намира, отново ще повторя, в Assembly дизайна, тъй като работи върху няколко изделия едновременно, но може да работи и върху мултибоди партове, т.е. не е задължително да са два отделни компонента, могат да бъдат и мултибоди партове, т.е. създадени в един парт файл няколко тела и пак да работи успешно. Продължаваме с бодра стъпка напред. Това, което споменах е възможността да използвате wall thickness или командата за създаване на тънкостенни изделия или за кухини, като част от командите Extrude, Revolve и друг тип команди, които са за създаване на солиден материал. Ето тук сега ще ви посоча когато преминавате през, например, Extrude, преминавате през съответните стъпки да селектирате какво ще екструдирате и като последна стъпка имате възможност да използвате командата ThinWall като част вече от Extrude командата, което доста пак улеснява и оптимизира дизайна. Като подробности описани са на слайда, не мисля, че трябва да преминава през абсолютно всичко, който има повече интерес. Разбира се, когато имате възможност да работите с тази по-нова версия, ще имате възможност да разгледате как работят тези команди. Разбира се, аз съм се постарал да има примери. Тук отново ще има един пример за тази команда. Сега в случая с два отделни скетча ще се направят две спирали и
и ще се приложи TinWall като част от командата Helix в случая. Командата Helix, която е активна в момента, е команда, която да изработи съответно спирала от солиден материал. Като посочваме конкретни параметри, създаваме солидна спирала. Абсолютно идентично може да се направи и от срещуположната страна. Изработваме спирала с конкретна стъпка, задаваме параметри и я генерираме. И като част от командата, разбира се, ще имаме възможност да използваме TinWall, като TinWall има свои собствени настройки, както се вижда на екрана. Той ни позволява да направим на тези конкретни изделия, които току-що създадохме, да ги направим тънкостенни или кухи или проходни, както искате ги наричате. Като цяло идеята, мисля, че стана ясна, е оптимизация на дизайна или комбинация от няколко команди в едно, така че самия дизайнер да не губи време в проектирането или в повтарящи се операции на проектирането, които ежедневно използват. Това е като цяло основната идея. Продължавам напред с това, което също споменах, оптимизация при подразването при употреба на команда Multi-Edge Flange и съответно подразването на компоненти, които се пресичат. Това нещо също сега ще го визуализираме да стане по-ясно. Команда Multi-Edge Flange, която ви позволява да създавате огънати повърхности едновременно. Т.е. селектираме, ето както се вижда в момента, различни ръбове. Приемаме ги като информация, като входяща информация и започваме да създаваме огъвките. Създаваме си дистанция, евентуално ако има някакъв ъгъл, в нашия случай ще го оставим на 90 градуса и ще ги създадем така умишлено да се пресичат. От другата страна ще направим идентично, само че няма да оставим повърхностите на 90 градуса, ще създадем друг градус, за да се пресичат под друг ъгъл, да видим как работи командата. Например 135 градуса. И ще ги създадем. Сега ще влезем в първата команда Edit Definition, т.е. докато сме вътре в нея, имаме възможност да активираме бутончето Trim и съответно да можеше да зададем някаква информация, например разстояние там, където подрязва. Има си настройки, които могат да се направят в самата команда. Ето тук и при различния ъгъл, който зададохме, отново командата работи успешно и пак така с цел оптимизация. Смея да твърда, че доста наблягат на оптимизацията на дизайна. То всяка година е така, но през тази година може би половината от промените или подобренията са точно насочени към оптимизацията на дизайна, на скоростта за дизайн по-скоро. Добре, нещо друго, съвсем ново. Преминаваме към раздела за сглобени единици или Assembly Design. Добавена е нова команда, така наречените мейтове някои ги наричат, или команди за сглобяване на компоненти в Assembly среда. Добавена е нова, тя се казва Magnetic Snap. Това е нова команда, която позволява бързо и интелигентно да се сглобяват изделия и да се задават зависимости. Който работи от вас, е конструктор, дизайнер, има опит в Assembly, сглобяването, знае, че създаването на асембли зависимости е нещо много важно и е много важно те да се задават правилно. Така че това да бъде после това, което сте сглобили в 3D среда, да бъде една репрезентация, да го наречем, на реалното изделие, което ще се произвежда. Тази команда Magnetic Snap може да създава по няколко или по една зависимост. Зависимост имам пред за сглобяване, като това зависи от вас. Ако задържите бутончето Shift, както съм написал на екрана, създавате само по една. Ако не го задържате, може по няколко. Още при самото монтиране на изделието те се създават. Към момента, тъй като е първа година на тази команда, това са възможностите, които тя поддържа. Със сигурност до година ще бъдат много повече, но и тези са достатъчно добре като за начало.
Тоест, ако ги погледнем от първо към пето, планарно подравняване по цилиндър, по ръб, по окръжност и координатна система. Общо взето така, едни от най-често използваните могат да се използват с тази нова команда Magnetic Snap. Друго нещо интересно, което все повече ще бъде така интересно и все повече ще се използва, е команда Walkthrough, която е за показване, визуализиране на асемблитата, като все едно този, който минава през тази команда, все едно от първо лице, т.е. все едно камера или човек преминава през вашето асембли, за цел да покаже, например, някакво съдържание навътре в самото асембли. Като е възможно и с клавиатура, и с мишка, дори с Xbox контролер да се прави самото преминаване. Какво имам пред като кажа преминаване? Сега ето виждате един пример, подготвил съм два в случая. Команда Walkthrough е с, може би, да кажем, презентационни цели, някакъв такъв тип цели, които да покажат вътрешност на вашето асембли, например, а може да бъде и с маркетингови цели, като не остава да ви пречи някаква геометрия. Все едно преминавате през нея, нали? Това е идеята. Това в момента, което виждате, е солидни изделия, нали, сглобени в асембли, но може тези изделия да бъдат преминати през Keyshot или някой друг рендеринг продукт, който е с цел маркетинг. И това нещо да даде една допълнителна, много добра, да кажем, маркетингова визуализация на вашето изделие. Ето сега ще видите, към момента това си е стандартната визия на това камионче, което ние с демонстрационни цели тази година за Solid Edge 2026. Тук е показано как може с Xbox контролер, което е някаква допълнителна екстра. И сега ще премине през рендеринг продукт. Само да секунда. Мисля, че трябва да мютнем някой колега. И това, което е, освен че създава тези, така да ги наречем, клипчета, може да ги наречем, ги подрежда в продукта и можете вие да ги контролирате. И виждате, когато премине през рендеринг продукт, вече какъв би бил крайният резултат на това, което видяхме преди малко. Конкретно за това камионче, но, например, сега ако разгледаме и други изделия, ще добиете още повече представа. Командата е доста силна, доста интересна и би могла да бъде полезна за комуникация, колаборация между различни отдели или ако примерно са ви разположени на различни места вашите производствени фабрики. Ето виждате как преминава и през облак от точки. Това е сканирана геометрия в случая. И още едно последно. Как преминава през това, което също е направено, това малко резче е направено в Solid Edge. Идеята на команда Walkthrough е точно това. Все едно от първо лице вие преминавате през самите 3D изделия. Друга така модификация, друго нещо, което е добавено, възможност за филтриране на компонентите, които са ви на графичния прозорец. Тоест 3D изделията, това е графичния прозорец, а не всичките, които са в дървото. Това, което е на графичния прозорец, вие можете да активирате, да филтрирате само изделията от него и ви дава възможност съответно да си търсите компонент измежду тях, а не измежду цялото асембли, което примерно може да бъде много голямо и вие да сте, така да кажем, да сте активирали една малка част от него на екрана. Това ви дава възможност само от тези, които са като 3D модели активирани, да търсите. Една добра филтър опция е добавена в общи линии. Окей, следващият ни раздел е транслиране. Нещо, смея да твърда, много важно. Защо го казвам? Защото различните формати за транслация, които се добавят всяка година, обогатяват софтуера и неговата съвместимост с другите софтуери, което в днешно време е доста важно, защото голяма част от производствените компании работят с все повече и повече софтуери, като преминете и през ERP системи, различни, примерно, за зависимост, нали, от производствената фабрика, но всяка една се служи с много системи в днешно време. И като казвам това, какво имам предвид?
Секунда. Отново да заглуша някой колега. Имам предвид, че е добавен тази година. Може да видите на този слайд импортиране на Revit файлове. Това са файлове, които са по-скоро насочени към строителната дейност, ако искате архитектурната дейност, и вече има възможност да работим с тях директно. Не е необходимо да преминават през трети софтуер, нали, за да може да си комуникират и да се зареждат файловете. Също така Revit файловете, това, което сега ви показвам, са добавени в CAD Direct. CAD Direct, ако не знаете какво е, а ползвате Solid Edge или пък имате интерес да ползвате Solid Edge, това е нещо, което от преди 2-3 години Siemens предоставиха. Това е възможност в Assembly среда да зареждате други файлове формати. Т.е. вие правите, все едно зареждате, да кажем, отваряте step файл или нещо друго, които са изброени тук, SolidWorks или Creo, но не правите файл на диска си, а директно го, така да кажем, го вграждате в асемблито. То в бекграунда си прави транслация, показва ви 3D модела, работите си с него в асембли среда и като сейфате, той остава като запаметен в асембли документа, не създава допълнителен файл на диска, който е за съответния компонент, който сте сложили. Много интересно, не всяки CAD софтуер го предлага. Siemens конкретно в Solid Edge го добавиха преди 2-3 години и така добра работа върши. Той си работи със свои собствени транслатори. Виждате, вече са доста така напред. 11 различни има. Та Revit е един нов, който се добавя към CAD Direct. Отново в същата индустрия, която споменах, а именно строителна индустрия, архитектура, се добавя възможност директно за експорт. Момент. Се добавя възможност директно за експорт на NC файлове, които са за някои конкретни машини, като пробивни машини, за отрязване на профили, които са в тази индустрия насочени, като са по стандарт, немски стандарт, DSTV стандарт. И точно ето тук сме приготвили една кратка демонстрация, видеодемонстрация на тази тема. Като новости, явно, че се насочва внимание и към тази индустрия, все повече и повече се използват CAD системи и там, така че трябва Solid Edge да може да е съвместим, да транслира и да работи с такива формати, което е съвсем нормално. И през 2026 година съответно тези възможности се развиват. Ето сега ще видите конкретно за това, за което ви споменах. Това е, да кажем, изделие от архитектурата, от строителството и възможността да се сейфа директно като NC формат, които машини могат да работят с този формат в било то за отрязване на профили, за пробиване, поддържат се отвори, канали. Предполагам до година ще се доразработи още повече, ще се доразвие. Да, генерира се лог файл, това е нормално при транслирането. Пак казвам, DSTV стандарт, който се интересува или който е в тази индустрия, може да се поинтересува малко повече, да разберете за какво става дума. Така, продължаваме напред. Трябваше малко да се хидратирам само. Друго подобрение, за секунда само ще паузирам, за да ви покажа. Ето тук, където сега ще се появи лазерчето, когато активирате ето тази отметка Store Section Geometry for Translation, тя е в настройките на софтуера. Сега ще ви покажа каква възможност ви дава. Това според мен е наистина много готино ново въведение на софтуера. Работиме така, виждате, с Assembly, с много компоненти. Стартираме Section by Plane команда, позната на всички от вас за създаване на разрези и сечения. В нашия случай ще създадем ето това, да кажем, че искаме да работим ето с тези компоненти. Активирали сме там в настройките отметката, която ви казах. Когато тя е активна и натиснем Save as Translated, т.е. ние вече имаме опция да кажем, сега ще създаваме step формат. Искаме да изпратим на някои тези 3D изделия в step формат. Ето тук се появява Export Section Bodies, т.е. с командата за разрез ние си оградихме това, което искаме да експортнем като компоненти. Не е нужно да го търсим, да знаем имена на компоненти и така нататък. Експортваме го и ето го нашият
Нашето Step Assembly, нали, което ние експортнахме току-що. За мен това е доста така интересна команда и нововъведение, което би влезнало в употреба доста добре. И още една новост, която е пак част от тази тема с транслациите, да видите как се работи с тези файлове, които ви казах. Ето е отметката Create Internal Components. Това би ви създало, ако активирате, да заредите този файл, като директно го вградите или в асемблито. Не създавате допълнителен файл на вашия диск. Вече за самото транслиране, там няма нищо, кой знае какво да се разказва толкова. Транслаторите си вършат работата в бекграунда и зареждат съответния формат. Така че поддържат се от тази година RVT, Rivet файлове, така наречени. И до толкова с транслациите, засегнахме ги. Да преминем към една така интересна тема също. Поредната такава, чертане, PMI и MBD или нашите чертежи. И какво се подобрява тук? На всички така все по-известната думичка AI. Между другото, аз не го казвам шиковито, Siemens във връзка с индустриални изкуствени интелекти са едни от водещите в световен мащаб. Просто забавят официалния релиз, но те ще представят Industrial Copilot, се казва тяхния, който мисля, че е съвместно с Microsoft, но да не ви подведа. И ще е специално за софтуерите на Siemens, ще е индустриално ориентиран, като първите неща, които сега тук добавят, те са доста така повърхностни, но все пак започват по-малко. До година се очаква от 2026 все повече Siemens да го представят, какво са разработвали през тази година. В случая автоматично създаване на чертежи, нова команда, Create AI Drawings казва, може да видите отново лазерчето, ето е командата, и която поддържа създаването на автоматични чертежи, поддържа размеряване автоматично, поддържа създаване на до една такава секция, разрезна линия, която да по този начин, когато са по-дълги компонентите, ги представяме на чертежите. Ето и за размеряването. Това всичко, което сега ви показвам, са настройки, през които се преминава, докато ето тук е диалоговия прозорец, докато настройвате самата команда, какво да ви създаде. Следващо нещо интересно. Персонализирани символи на чертежите. Това от доста време се говори. Не е лесно за изпълнение и затова може би през годините така отне време, за да го представят колегите от Siemens. Сега вече е налично, като пак има една малка особеност, но да кажем този път, аз лично преминах, видях за какво става дума, не е толкова сложно. Става дума, създавате си ваши си, както са примерно ето тези на екрана, ваши си символи, които да кажем отговарят на вашите стандарти на вашата компания. Създавате ги в Sketch. После обаче те трябва да се регистрират като шрифт в вашия Windows, т.е. ползва се някаква безплатна програмка, която ви позволява да ги регистрирате като шрифт в Windows и после вече няма проблем с една команда, както се вижда примерно ето тук. Ето е тук. Това вече е извикването един вид, когато те са регистрирани към фонт, към шрифтовете на Windows. Така че създават си ги в Solid Edge, си ги извличате в Solid Edge, просто ви трябва един момент на регистрация, което е буквално няколко минутки, една-две минутки работа, не е нещо сложно. И съответно виждате на екрана как се появява този символ. И вече ако имате някои по-специфични, с които работи вашата компания, това съвсем спокойно се поддържа. Друго нещо интересно, доскоро, даже до предишната версия, можехме да извикваме класна точност и толеранси само с Feature Callout команда. Т.е. специално за това си изваждахме едно поленце и казваме тук ще ми изкараш класна точност. Сега вече го въвеждат и в Whole Table, т.е. всички, които ползват таблиците за размеряване на множество отвори, да кажем на плочи, най-често срещаното, вече класна точност и толеранс може да се извежда като настройка
като колонка, нали? Това е една настройка, която трябва само да се направи. Така че в това число също имаме напредък. Това, което друго бих искал тук да спомена, с командата за стикери. Тя се казва Decals. Тя има от може би 3-4 години назад. Сега вече стикерите, тъй като те са обикновено снимка, PNG формат, нещо, което прилагате на вашите 3D изделия, изглеждат както на този Aglush Life на картинката, но можете това да го извикате вече в чертежа, в shaded тип изглед, и когато го направите такъв, нали, да е shaded, т.е. той си взима текстурата от 3D изделието, вече самия стикер и той се появява на чертежа. Идеята тук е отново чисто за колаборация, за комуникация между отдели и различни колеги в едно производство, да добият представа по-добре за това, което е на чертежа, например. Добре, малко интересно сега да ви разкажа за, може би някои от вас са чували, други не са, за новите, да кажем, начини на лицензиране или това, което Siemens смятаме, че е доайен, нещо ново, нещо по-различно, е лицензирането с жетони. Така наречените токени. Може да го срещнете в света на Siemens Value-Based Licensing. Най-отгоре е написано, защо така се е кръстено, ами защото то точно дава стойностно лицензиране. Тоест, само това, което ползвате, само то ви отнема от жетоните, докато го ползвате. След като го спрете да го използвате, съответно ви освобождавате съответното количество жетони и те са налични за някой друг, който може да ползва нещо друго. Сега ще го обясня и малко по-дълбоко, малко по-в-дълбочина, за да разберете за какво точно става дума. Това са бройките жетони. Не е толкова важно към момента. Това е, ако решите да се възползвате, вече влизате в контакт с нас и ние ви казваме, ами да, може да си вземеш базов лиценз. Ако сте примерно двама или трима потребители, искате да споделяте, да кажем, лиценз за генеративен дизайн или за PMI, създаване на такива 3D размерителни, 3D размеряване, съответно ние ви казваме, тук ще ви трябва пакетът или колко ще жетона. Това към момента е просто за информация горе-долу какви са стойностите. Не е нужно въобще да ги помните. А ето един пример как точно функционира това нещо. Отново ще си включа лазерчето, за да ви разкажа какво виждате на екрана, за да не се чуете какви са тези всичките надписи. Например, започваме работния ден в 9 сутринта. По изискване, вие трябва да имате един основен лиценз. Може да бъде Solid Edge Foundation, може да бъде Classic, може да бъде Premium. Тоест, това не отпада като изискване. Жетоните ви дават достъп до всичко останало. Отключват всичките в миналото наречени адони. Всичко, което е трябвало да си купите с лиценз, за да има възможност някой колега да го отвори, сега не е необходимо да го купувате като лиценз, а е необходимо да си купите пакет от жетони. Това, което виждате тук, са 4 потребителя. Сутрин в 9 започват и 4-мата имат Solid Edge Classic. Само секунда, че лазерчето замръзна за момент. И имаме налични 25 жетона. Да кажем, това е с което разполагаме. Сутринта потребител номер 1 стартира маршрутизиране на тръби. Такъв модул, да кажем, колегите искат да създават тръбопроводи. И заема 6 жетона. Съответно остават 19 свободни за останалите потребители в момента да използват. Така, само секунда, че някой се опита да се присъедини. В 10 часа, да кажем, втори човек стартира втора функционалност, която отнема 13 жетона, съответно остават 6 налични в общия сбор и третия потребител започва да слага така наречените PMI, да създава така наречените PMI, трета функционалност и остава само едно жетонче. В 12:30 двамата приключват, първи и втори, съответно освобождават и отново тук са 20. Обратно в там, където се ви, да го кажем, басейна, от, така го наричат, басейна от жетони. Хранилището са жетони, окей. Така, идеята тук каква е? Отключвате абсолютно всички възможни адони, с които софтуера разполага. И най-голямото предимство е, че ако нещо ви се налагало да ползвате, да кажем, 2, 3, 5 пъти в годината или 2, 3, 5 пъти на месец, не е необходимо да си купувате лиценза за това нещо, а само когато ви трябва съответния брой жетони да го активирате,
ползват и си го освобождават. Там е най-големият, така да кажем, плюс. Окей, затова мога да ви разкажа много повече. В крайна сметка днес не е това целта на нашия вебинар, но е нещо, да кажем, доста ново и така сметнах за необходимо да ви го разкажа. И както ви казах, че започвам днес отзад напред, умишлено и първата тема я преместих за последна. И това е потребителския интерфейс. Разбира се, потребителски интерфейс всяка година малко или много бива променен. Всяка година колегите се грижат нещо да се промени. Тази година имаме така промяна в нещо основно, нещо много искано, защо казвам, че е много искано, били постъпили много изисквания към колегите от Siemens да създадат тъмна тема, с което някои хора твърдят, че това ги облегчава при работа, особено вечер, като се работи, да не свети софтуера така изкрящо в бяло, а съответно всичко става в една тъмна тема. И това, освен тази, има още няколко, които искам да видите. И това е последният ни видеоматериал за днес. Това се намира в Helpers меню от настройките. Имате Light, Medium и Dark тема. Съответно, целият софтуер превключва и става по-тъмен. Както споменах, обикновено колегите твърдят, че в късните часове така на деня това ги успокоява, като работят на такава тема. Съответно, ако си промените бекграунда да стане малко по-тъмен, ето по този начин, нали, вече имате възможност да се възползвате от тази тъмна тема. Ето го, много малка част от този AI, който също е вложен тук, е за помощ в търсенето на команди или да търсите някои основни, да кажем, функционалности, команди, нещо, което се опитвате да навигирате из самия софтуер. Можете директно да си му пишете. Той си е част от Solid Edge вече. И съответно той да ви връща отговори. Пак казвам, официалният релиз на Industrial Copilot на Siemens ще бъде до година, така че очакваме доста повече нововъведения и в NX, и в Solid Edge, и в Team Center, свързани с тази тема. Ето това е нещо интересно, когато ползвате Solid Edge, обаче с username аккаунт, т.е. влизате с username, можете да си експортните настройките, било то преки пътища, конфигурации, всичко, което сте правили, някъде си на облака, да кажем, и отивате, отваряте на някакъв друг компютър Solid Edge, ако искате в друг град, друга държава и само си влизате с вашия юзернейм и парола и съответно то се взима настройките от облака и се носи си на вашия компютър. Така че това е интересно, но това е за юзернейм, такъв тип употреба на софтуера. Има и такъв тип лицензиране. Така че това е доста така готино. И друго, което Solid Edge нямаше, това, което виждате в момента е, като правите Show и Hide, те вече могат да си контролират с Undo и Redo бутоните. Това преди не беше възможно. Преди Undo-то ви връщаше последно, когато сте модифицирали нещо по изделието. А сега, дори да направим Show Hide, примерно да скрием някое изделие или някой скетч, или без значение, с Undo бутончето го връщаме обратно. Така че включваме Show и Hide в Undo и Redo бутоните. Да, това е пак така удобно нещо, което го нямаше в Solid Edge доскоро. Part Library-то изцяло като, да кажем, Windows. Можете да си конфигурирате колонките с ляв бутон, придърпвате, изваждате необходимите, премахвате тези, които са ви излишни. Нещо, което не беше толкова удобно, пак имаше някакви възможности, но сега е изцяло тип Windows продукт, така че се носи в самия Windows. И това е удобно да си ги подарите, така и да си работите както на вас ви е удобно. И последно съпоставка между от лявата страна на екрана е Solid Edge 2025, от дясно 2026. Това, което са опитали да направят и на места им се е получило, това, което виждате, от лявата страна трябва да пуснете падащо меню или да отворите Options бутон, т.е. пак няколко клика повече, за да достигнете до дадени менюта, дадени настройки. Отдясно са се постарали, т.е. в най-новата версия, това да ви е на лице, дали като иконки, дали като включи такива бутончета, които ги виждате, но пак да намалите броя на кликания, така че това, което казват колегите и в презентациите, през които аз минах, всеки клик се брои, така че колкото по-малко клика прави днес един конструктор, толкова по-бързо и оптимално се извършва своята работа.
И така, мога да направя едно кратко заключение, че новата версия има доста нововъведения. Това, което видяхте, са може би една средна към голяма част от тях, но със сигурност не са всичките. Има доста, които сметнах, че не е необходимо все пак да не удължаваме нашата среща твърде дълго. Така че колегите за поредна година от Siemens са се представили доста добре, смея да твърда, и са направили някои много интересни нововъведения. Ето тук е моя контакт накрая. Аз искам пак да ви благодаря на всички, които отделихте от времето си. Виждам така една солидна група от хора и да ви пожелая приятен ден на всички. Познаваме се с по-голяма част от вас. Контакта ми го виждате на екрана. Може да изпращате по имейли въпроси, каквото прецените. Аз в този момент ще отворя чата. Както казах, няма нещо конкретно. Така че надявам се да ви е било интересно. На мен ми беше много интересно, докато се подготвях. И така, оставаме в контакт. Пожелавам на всички приятен ден и до нови срещи!